градка за лък, столицата на розата. Традиционните кукевски игри в селото се празнуват на сирни заговесни 48 дни преди Великия Пасха. Винаги в неделя, от незапомнени времена, всяка година на заговесни се разнасят песните на големите пробки. Щом денят настъпи, кукирите и няколко други персонажи тръгват из селото. Обикалят всяка една къща, за да прогонят злите духове и да благословят стопаните за здраве и берегет. Юзен Стопич, на уж кожени цървъри, ръката държи дървена сабия, кълъжка, сложена на обратно, разтичаща слово. Усилът на българските страци е типичен и за други селища, и за други от техния регион, а по-успешни. За кукиеви стаци при народно читалище Светлина 1904. Я да видим кой ще е най-страхно тази година. Браво, Митя, браво! Как кукерите и на кукерския костюм се